Здравейте, мили приятели и последователи на нашия YouTube канал Света на кристалите, както и Facebook страницата ни Handmade Таня Бановска. Това е седмичният таро хороскоп за всяка една зодия. Затова може да слушате според зодиакален изгряващ знак, Луна, Венера или Асцендент в седмицата от 24 март до 30 март, какво предстои за всяка една зодия в личен, любовен, професионален и всеки един аспект на вашия живот. Овен, Телец, Близнаци, Рак, Лъв, Дева, Везни, Скорпион, Стрелец, Козирог, Водолей, Риби. Зодия Овен. Зодия Овен в седмицата от 24 до 30 марта за вас предстои така среща с роднини. Може би по-възрастни от вас роднини ще имат нуждата от вас, от вашата помощ, от вашето внимание. Хора, които по някакъв начин така са ви научили назад във времето дадени неща. За други от вас ще направят преоценка на своите морални ценности, на това какво са изживяли, какво са научени, какво са видяли, какво носят вътре в себе си. И това нещо дали може да бъде миродавно в днешно време и реалния свят. Има някаква битка на умствено и емоционално ниво. Какво да направите, как да го направите. Усеща се много енергия във вас, усеща се много хъс, много желание, много така активност и свободолюбива енергия, но въпреки всичко морала ви и това, на което са ви научили предците, родителите, роднините, може би на моменти усещате да ви пречи, защото така влизате в излишни спорове и конфликти. Търсите една правота, една справедливост, която не се среща в днешно време. Зодия Телец. Зодия Телец за вас тази седмица, в която ще трябва да излекувате себе си, да намерите време за разходки в природата, около водата. Така, може да си направите букет от цветя, които обичате и да ги сложите някъде около вас. Ще имате моменти на носталгия към миналото. Това е свързано с жена, която към момента чувствате на разстояние. Жена, която може би усещате като студена, като хладнокръвна, като жена, която да вярва в себе си и да не ви върви много словесната атака, словесният разговор, просто защото всяка една словесна атака от ваша страна така я вкарва в още по-студена и отдалечаваща от вас енергия. Зодия Близнаци. Зодия Близнаци за вас тази седмица е седмица, в която така ще дадете един нов, ще натиснете бутона рестарт във вашия живот и ще тръгнете по един нов път. Емоционална новина, която ще ви накара малко да промените своето настроение на емоционално ниво, да се зарадвате на живота и може да е така да е някакъв празник, среща, нещо, което да ви зарадва, да ви накара да се чувствате щастливи, да усетите радостта във вашия живот и да усетите положителна и позитивна промяна. Хубаво е Зодия Близнаци да променят мирогледа и светогледа в своя живот. Зодия Рак. Зодия Рак за вас тази седмица, точно както и вие сте воден знак, ви намираме в водната енергия. Емпатични, състрадателни, грижовни и в същото време е хубаво да се пазите от хора, които ви се правят на приятели, хора, които така смятате за ваше обкръжение, защото се усеща да злословят, да имат неприятни усещания спрямо вас, а в реалния свят, в реалния живот и в реалността показват съвсем различни емоции. Пазете се, бъдете предпазливи, може и така да внимавате с информацията, която работите, която поднасяте, на кой какво казвате, информацията, която предавате, която получавате, да бъде проверена и наистина се пазете.
Зодия Лъв. Тази седмица за вас е седмица, в която така ще има много мисли, анализи, на къде да тръгнете, какво да правите, дали това е правилното за вас, дали да се отдадете на емоциите, дали да разрешите дадена ситуация с разума си. Във вас се усеща много воля, във вас се среща много контрол, много така доминантност и като да искате да бъдете водеща фигура в дадена ситуация. За жените тук ще се чудите какво да направите с мъж, който така е непостоянен в емоциите си, непостоянен в отношението си спрямо вас. За мъжете тук така ще бъдете много емоционални, но в същото време ще искате да възвърнете своята сила и контрол, да разрешите ситуация, в която не знаете какво да направите, на къде да тръгнете, кой път да изберете и дали най-вече ще бъде правилното за вас. Зодия Дева. Зодия Дева за вас тази седмица е изключително кармична, изключително съдбоносна. Седмица, в която ще трябва да намерите разрешаване на дадена ситуация, разрешаване на нещо, което в живота ви така ви е накарало да спаднете в своите вибрации, в вашето емоционално състояние да бъде нарушено. И това е съдбоносна седмица. Седмица, в която ще трябва да чуете какво ви казва Вселената. Да отворите ушите и да следвате знаците. Просто защото, сблъсквайки се с реалността, само ще може да разберете какви са наистина проблемите за вас. Тази седмица ще искате да загърбите проблемите, неяснотите, конфликтите, скандалите и там, където не сте се чувствали добре и комфортно. Но за тази цел трябва да намерите вътрешния мир и баланс, да се заземите и тогава да разрешите каквато и да било ситуация във вашия живот. Зодия Везни, за вас тази седмица е седмица, в която ще има някаква промяна. По някакъв начин ще се почувствате излъгани, измамени и ще настъпи някакъв конфликт, скандал, в който ще трябва да се въоръжите с собствената си сила и да заявите собствените си така качества, характер, нрав и да разберете, че всъщност всичко зависи от вас за вашия живот. Ако сте чувствали живота ви в застой, много скоро той ще тръгне напред. Зодия Скорпион. Зодия Скорпион, за вас тази седмица е седмица, в която така ще искате да сложите край на ситуация с жена, която може би сте, за някой от вас е роднина, майка, сестра, леля, братовчетка, няма значение. За други от вас са мъжете, които гледат, това може да е жена, с която имате отношения. За самата зодия Скорпион жени, искам да кажа, че тази седмица ще се чувствате много така самотни, ощетени, ограбени, сякаш ще имате нуждата някой да ви спаси, да ви подаде ръка, да тръгнете напред, защото наистина сте се докарали до ситуация, в която да се чувствате изключително изтощени, изхабени, защото сте се самонаранявали, самобичували и сте търпяли дадено нещо в името на някой друг или каквото и да било. За мъжете Скорпион също ще искат да сложат край на тази студенина с жена, която може би олицетворяват като жена на техния живот, майка на децата им. Така, зодия Скорпион мъжете знаят, че те са си го направили, че те са виновни, но въпреки всичко ще искат да поправят това нещо. Зодия Стрелец. Зодия Стрелец за вас тази седмица, в която ще приключите отношения с някого, ще сложите край на миналото, което ви е така изхабило, изтощило, но в същото време вие не сте били готови да тръгнете напред. Стояли сте буквално с един крак към настоящето и бъдещето, с другия крак в миналото и трудната раздяла с хора, ситуации, отношения и емоции ви е накарало да промените начина си на мислене и да се доверите на своята вътрешна вяра, на своята увереност, на своята лидерска енергия, на своите лидерски качества, да тръгнете напред и да се освободите от всичко, което не ви служи. Независимо дали това са хора, дали това са ситуации, дали това са отношения с любим за ваш човек, сега е време да
се доверите само единствено на себе си, но за тази цел упражнявайте и контрола и не позволявайте да надскача вас и вашата вътрешна сила. Зодия Козирог. Зодия Козирог, за вас така ще получите новини, които да ви накарат да проблеснете, да се съживите, да се възродите и да имате желание за различен начин на живот. Тази седмица точно това, че вие сте изключително така динамични, искате да вършите много неща, имате много идеи за изключително много и различни неща, но ви трябва и доста така сила, търпение, мотивация, кураж да се справите с така хора, които по някакъв начин ще ви накарат да влезете в отбранителна позиция, да защитите себе си, да защитите това, което сте постигнали до сега и да не се подавате на излишна манипулация. Изключително уморени ви усещам, Зодия Козирог, и ще ви помоля да намерите време да си починете, защото в случай, че не намерите вие сами време за себе си и не възстановите този ресурс, който сте изгубили, Вселената ще ви така принуди да си го вземете. Зодия Водолей. Зодия Водолей, за вас тази седмица е седмица, в която ще имате среща с човек, който е отреден за вас. Това не е изключено да бъде сродната ви душа. Ще трябва да направите избор на къде да тръгнете, какво да направите с живота си, кой път да поемете, дали това ще е правилното за вас, и е хубаво да се доверите на своето вътрешно аз. Тази седмица е седмица, в която ще трябва да хванете юздите на своя живот и да разберете какво точно ви прави щастливи, какво точно ви кара да се чувствате истински удовлетворени, обичани и подкрепени, и да разберете, че всъщност е настъпил момента след взетото решение да се радвате на своя живот. Живот, който така ви е научил, че въпреки това, което сте давали като време, като усилия, като разочарование, ви е направил този човек, който сте към момента. Зодия Риби. Зодия Риби, за вас тази седмица е седмица, в която ще получите вселенски зелен светофар. Ще се отвори портата за вас и ще тръгнете напред към сбъдване на ваше съкровенно желание, така, покоряване на нови идеи, на нови възможности, баланс на мъжка и женска енергия се лавя тук, пробуждане, яснота, намиране на разрешение на даден казус. Просто наистина се отваря вратата за вас, Зодия Риби, мога да го кажа така. Желая на всички една нова, вълшебна, динамична, магична и любовна нова седмица. Да бъде и е!